И ко става, момичета? Днеска ще правим ново видео. Сейте с двамата в лобито ми. Канарче и рум сервис. На Канарче ютуба ще му е долу в описанието. И нека да започваме с нормални, защото на ранг малко те на в газа на... Я изчакайте само малко, Бе. Да ви се издразня искам. Що е? Ма чакай да го намеря. Взе танца на Питър Грифин, нали? Да. Не. Ето, казахте. Баса си граданда и човека вика, че аз грандя повече от него. Да грандиш повече от мен, имаш повече часове. Имам 4000 нещо часове. Нямаш 4000. Имам. Прати ми снимка по Viber. Много после ще пратя. Да не забравиш. Няма. Аз го потърсих в Fortnite Tracker, брат, там показва, че имам 4000 часа, пък в Epic Games ми показва, че имам 1800. Което сравнява на 72 дена, като го гледах. А пък на той се сравняваше на много, на около 3000 дена. 2000 дена сравняваш. Това звука ми бъгва, what the fuck is that? Да не флексвам сега. Само да предупреждавам. Румене, без посълня. И ти също там. Явор. Я го танцуй го. Танцуй го, бързо! Не бе, Питър Грифин! Ами чакай, това ми е много далече. Искай да ти видя газа. Ма брат, аз още не съм си да сложил. Реке. Не, Питър Грифин. Не. Питър Грифин. Айде. Позамеря помпата. Медалон. Явор взима волта. Аз взимам помпата, Румен взима медальона, Явор взима волта. Ей така, и грейто е да играеш трио, а пък като играеш склад, четвъртия да се намери лут. Брат, аз сега карам нещо като сър в небето. Брата Питър Грифин, никой няма ленни. Има един. Един, ние сме на трио, брат. Има едно трио. Ба се деградира. Не, те не ленва тука. Май там ленва. Да. На салче намерих. Пака салче. Найс. Аз бях че имам помпи. Значи ти имаш живота си. Тук ми се падне, добре. Помпам се. Ако някой идва в къщата в моята къща да бяга, защото всеки си има къща. Аз съм при Питър Грифин. Окей. Ма той къде е? Айдвам пред тебе да го бием. Ей, то с черния дойде при мене. Дебелия. Сега ще лъмпам ни, брат. На едно е. Аз взимам помпата, нали знаеш? Да. Чакай, ще я дропне сега. I'm stunned right now. Я завода. Чакай, ще я взема. Ще я сега. Бе. Иване, нали искаше да дентела? Къде си? Ела тук долу във вота. Там да сме бил private. Знаеш за какво говоря?
Нищо не сте видяли, хора. Не сте видяли какво помръсна газа. Сега ма дразни деградант. Как грабих снайпа, бе. Бара. Ма един снайп не оставихте, бе, да е ба. То нямаше, аз взех единия. Аз имам такава, не ме трябва. Тя тая МК, брат, е най-лошото нещо, което съм виждал при живота ми във Fortnite. Пистолета е по-добър от нея, така. Ба, пуснаха робота дума. А? О, имам някакви кашони. Явори, минали си квеста с кашоните? Ако не си, ето ми, давай го. Не, аз го минах отдавна. И аз. И аз. Брат, аз съм на 19, разкарвам се на 19 хил, ти си мисля. Хора! Къде? Ма аз нямам хил, бе, брат! Цял вълт няма да даде един! А, да, Аз имам мините, ба. То не ми трябва минута, трябва ми медкит. Ела, бандажи имам. Брат, ти къде си, бе? Минута ми трябва. То може да са ботове. А, да, щом са тук, значи са бот. Ма чупят нещо. Опа. Те ботовете си мислиш, че не могат да чупят ли? Ма аз съм на Бобито фулбе. пише. Аз сръшкам хора. Не бе, това не са хора, това са ботки. Ма аз сръшкам някакви, като намеря. Ей, чакай, аз трябваше да се оправя SMG-та. Някой ма разпане. За ботове се надявам да се чува. Ай! Нок. Хора ли са? Виден. Защото на мене има. Еми те Май. за неговите. Идвам. Еми брат, ти какво правиш там? Мога да обясня. Просто реших да дойда тук. Лап! Какво стана? Добре, не, бе, хора няма или ще ги убия. Вие ли? Аз ги убих. Не си ги убил. Убих ги. Що имаме един кил? Защото беше един. Аз съм го убил той един. Не, аз убих. Не си. Абе, де знам, бе, може да е бъгнала, бе. Може да си нокнал, но не и да си убил. Уби го, е. Това снимаш? Да, снимаш. Добре, снимай се. Ай, ще убия тия ботовете, да можеш да вижда на следващата зона. Окей, аз се качвам тук за хай. Но те не са такова. В града май трябва да има хора. Може съм сигурен. Вие сте с хубавите оръжия, брат. Мене като не ме оставихте нищо. То нямаше нищо във волта, бе. Кой иска да ти оставим? Аз взех само един снайпер, аз той взех от целия волт и голда, брат. Друго не съм взимал. Ето, Явора, ако искаш, ела за SMG. Аз имам същото вълкало. При мен хора. Само че си При мен трима. не играеш на батъл, да я си мисля. Да, и това се чуват Да. Хора ли, бе, що не казах, че? Аз ви казал, тъпак. Бачи. Нямах материал, спеш. Ще му Намеря. разпърва. Да, Явор няма хубави оръжия. Абе, то не е важно дали имаш хубави оръжия. Има хубаво. Какво искаш да ги бие с SMG-то от тук ли? Ами, по принцип с SMG помпа, аз така играх по принцип. И аз играя ти. А то се играе с другото SMG. Няма значение за спор.
Един е нокнат. За тебе! Гледах го. Лапенцето некадърност. Били ли? Сихим. Брат, пичовете са деграданти, казвам ви, аз ще се изтрия тази игра. Няма смисъл. Ми като казваш много изтри си я. Буквално вече никой не играе за кефа тази игра. Всички почнаха да я деградират. То за какво е Fortnite? What the fuck? Те са склад. What? Аре бей. Яш пишки бе, лапе. Брат, записваш. Трябва да го бипнеш. В смисъл. Доста прати загъби. Но може би не и по килове. О, да. Но не и по килове. I'm the best player in Fortnite. И сега признавам си, и вие ги оставихте на малко. Аз и ние го нокнах. Аха, няма си хубав фут, бе. Ти какво е, бе? Брат, една помпа и една... Уф, майко, колко. Къде Не върбута? разбира. Къде върбута? Не, близко да работи тук. Що Долу имаше кола. Не му трябва. Не сте запознат. What the fuck, какво е? След малко има кашкъп. Някой ще трябва да изоставя. Някой ще трябва да изоставим. Тук. Сори. Или аз тям да го играя с едното ми дуло, който ще направим 259 точки. Или трябва да стане някой. Да? Той няма да ти играе, ти каза. Опа. Не бе. Каза, че после ще види. Ще охиднам Дискорд да го видя в 7 часа. То сега колко е? 6. Еме, ако искате то да се редуваме, едва ли ще му е. Една игра с Явор, една игра с Румен. Еме, или някой идва с мене да играе. Явка, нали ками, че двамата ще го играем? Еми, ако мога. Даре, ако не можеш с Румен ще го играе. Какво стана? Аз съм невидим. Ти сега ли той го откриеш? Да. Иване, давай патрони за помпа, брат. Знам, че имат 153. Няма такова нещо. Хора! Давай. Дропвам ви, ари, стига ти мрънка, и тук са наява. Брат, какво да мрънкаме, бе? Ти имаш сумачи. Аз до помпа дори нямам. Аз намерих просто една и там е с оставане. Пред нас. Идвам. Ма ние нямаме оръжие. Не, те не са пред нас. Той Иван може да ги оправи, те са ботни. Ага. О, май. Имате им. 24, един е на едно там. Но тук хора при вас ли е? Брат, те са пред нас, пред тебе също. Ага. Един е там. Аз стигам да вляза вътре за помпа да търся. 100 дет. О, някой ми го стимна жестоката. Къде го изкара то сеймбот, бе, моето момче? Защо никъде няма помпа, бе? Тук направо на страх човек. Помпа. Вика, беше бахти бота и изведнъж почна да се върти автоматично и да ме стреля. What the fuck? Чакай да хилна, да хилна. Хайде да ме обясниш как стават тези работи. Нали като казваме, че не читваме. Има ли други хора? Аз сме да говоря не стижаме. На той се качка. Как беше? Явор, искаш ли снайпер?
Добре, ето си. Направо, дай му го то снайпер. Не, да майма. Ами, Аз имам минита. Ама ми трябват патрони. никой. Да, ама ми трябват патрони. За ко? За снайп. Румен ми даде споко. Пена са бият с вечер. Ресеся. Чакай бе, брат, и аз искам да хилна. Мисля, някой добър ма снайпвор. Май. Фулбакс. Ма той Иван е брат на съвсем различен континент. Ей там са, айде. Брата, кажа 100 гуми. Ти отиваш просто за килове и после викаш някой добър мастер. Идват. И да, идват ти добре между другото. За хетка малко, брат, ама хета. О, 110 кап! Не, дай. Дед, Нямам патрони за помпа, имам 5. майко, то се лоуднат. О, май гад. Сори, бро. Нищо. Ко ми лейте. Добре. Не, някой ако иска мене. Рупа, земя. Кой е помпата? Ако не, вземи, аз имам зарена коса. Взимай, айде, Ау, взимай. сега Няма така ще значение, намерим. значение това помпа са. Взимай. Ти е важно. Дед, аз имам Митик, аз имам на Питърчо. Как Не, имаш? брат, крашва, ще да го иба в газа. Окей. Как ти мога да го оцеля? Брато, винаги не мога да ги оцелим. Защото са някак си магически по-добри от нас. Мене ме убил истинско AI, брат, такива. Деца ги... Аз бях на един аут акаунт маняк. Не казайте на Epic. И... На какъв акаунт? На аут акаунт, на друг акаунт. И... Ти можеш да бъдеш на друг акаунт, какво ми викаш, не казвай за нея. Защото е забранено. Какво да бъдеш от друг акаунт ли? Да, Каква е тази глупост, бе? забранено си е. В Беше смисъл, ако едно. стримър играем, той май нормални хора може. Не съм сигурен. Не, това е кокошка. Брат, какво е тази глупост, До бе? нас медальони. Ху. Идват. Яворе, са? имаш ли медальон? Не. Иване, имаш ли? Да, един обаче. Ела, Яворе, аз имам 2. Тук има златно бърст и сенджи. Брат, Брат, защо няма в въпрос, момента няма. има такова? Имам чувство, че в ММА брат има алкохол. Кой? В ММА бомбонче. ММА. Нямам. Брат, защото опитвам алкохол в момента. Нещо като алкохол. Моя брат са като... Там ребутнаха, оттам. Те са ребут. Елате бе, не бързайте бе. Не знам. Така просто... Елате надолу, те ще минат и оттам. Един кил няма да е гледам. Да. Е хубаво 2. 3 максимум. Защо нямаме един кил, бе? Наза просто не си сварил да го направиш. И на мен не се е случвало. Това е мене. Не, бе, аз ги отсилвам, гледат и после ги... Кидове. Някои медкидове има ли? Не, 2 бига. Един Ония дед го убих брат с помпата Ела, и тук с ще гледам. SMG-то са го набиха изцяло сам. Да? Първо Лош. 110 му набих с Ела, снайп. Иване, ела да хилна. Аз съм на 100. И после си го преспам. Малко си го преспам. Аз ще гледам региона, да знам. Мисля, че и там ще има. Другаде назад. Че си маха. Там. Къде? Да. Ей там. Ей там. Майкото ще му разпоря главата. Вие видяхте ли ги? Да, аз ги маркнах. Ей, там са, как му оцели на толкова? Къде? Намаркаме.
Видях го. Оп, минава отдолу. Да. Някой марк на снайп. Съм аз. До мен беше. А те сега ще отидат в зона, да знаете, те сега ще бъдат в зона. Зад камъка мина. 116? Минус 116. Аз го ръшкам. Някой да дойде с мене. Той трябва да дойде в зона. Тримата. Няма да дойде, тя зоната е към него. Няма никой Да. тук. Опа, ще го причекам. Тук е зад те! Тук е! Иване, тук е, повярвай ми. Никой нямаше. Ей, тук е бе, зад едната стена е. Ами Той в ще момента килва най-вероятно. чакам. Аз така няма никой. Абе, може и да е умрял наза. О, зоната бие. А, не, по едно бие. Аз съм почти сега би по 5. Ей, там е. Къде? 116. Видя го, Румчо. Румчо го видя. Аз ти казах, че там има някой. Над нас, Ванка! 100? Ръшкам. Покажи С си тебе? беличката. Бяга, бяга. Пускам му се. Бяга, бяга. Няма да избяга особено. Румене, Къде? Румжо, О, не го довърши. идем тука. Е, Айде там, го отзад, преследвам. отзад, в планината. Аз ще го преследвам до край, да знаете. Брат, аз ти казах да я рекордваш тая игра. Рекордвам я. Добре. Виждам го. Спам. Да, сплитваш го. Ай, она е там, от другата. Зад вас ма идват хора. 10! 110 крак. Ай, грешен. Пия бик. Само да се покаже пак е мой. Той е медальон. Всъщност, ама... Някакви гранати. Не. Не мисля го. Слез долу. Виждам го. 44. Марк. Зад нас. Нок, крак. Много ме наби той отдел. Нок. Е, тук много цела с снайпер. Аз съм на 6 лайт, някой медкит. Не. Нямаме метки, добре. Не мога да се... Има Риба. ключ. Опа. О, не Извини, убих това. се. Брат, ще аз съм убил на коса. Давай. Има още двама. Ага, ето го. До мен е пло. Виждам го. Другия се опитва. Отдолу е. Дет. Браво. Там някъде Има имаше някой. медкит. Отгоре, отгоре. Ай, покажи се. Се опитам да го... Някой да се да сплитва. Да му играе мангуската. То се мънимейкъра, брат. Иване, бъдеш му! Елеван крално на брати ма. Майко. Дай цели. И хора, това беше от видеото. Чао! Знаех си, че трябва